Вие сте с борсовата информация. Към 31 юли тази година България разполага с рекордни запаси от почти всички зърнени и маслодайни култури, показват данните на Земеделското министерство към началото на новата стопанска година, започнала на 1 август. Съществуват обаче опасения, че заради тези запаси фермерите трудно ще продадат реколтата си на добри цени, тъй като складовете са пълни, а търговията вече втори месец е застинала. През 2020 година България посрещна новия сезон с резерв от 3 милиона тона пшеница, включително хлебно зърно. Към 31 юли миналата година запасите вече бяха в размер на 4,5 милиона тона, а сега са вече 5 милиона тона. На фона на ограничените складови капацитети това количество означава, че има голяма вероятност стопаните да са принудени да продават продукцията си на много ниски цени, предлагани от междинните търговци. Те от своя страна ще ги запазят до зимата, за да ги продадат на мелничарите на цена с 30 до 40% по-висока от сегашната. Според данните на Агроминистерството, изчислени въз основа на подадените декларации в областните дирекции земеделие, към края на юли в силозите има малко над 6,5 милиона тона пшеница, около 617 000 тона ечемик, 288 000 тона рапица, 660 000 тона царевица и 737 000 тона слънчоглед. Така, общото количество зърнени и маслодайни култури, включително ръж, тритикале и сурго, възлиза на приблизително 14,4 милиона тона. Обзорът на Министерството показва още една тенденция, свързана с вътрешното потребление на пшеница. Докато преди присъединяването на България към Европейския съюз, потреблението от населението и животновътството беше по 1,5 милиона тона, тази година то е в размер на 437 000 тона, като в тях влиза и износът. По последни данни, към 19 август пшеничената реколта тази година достига малко над 6,7 милиона тона. Потреблението към същата дата е 790 000 тона, от които 161 000 за вътрешния пазар и 628 000 тона за износ.